И здравейте хора, добре дошли отново в моя канал. Аз съм Калина и в днешното видео ще ви разкажа малко повече за мен и най-добрата ми приятелка. Аз съм на 11 и ще правя 12 години точно след една седмица, което е на 28 август. Повечето от вас със сигурност знаят коя е най-добрата ми приятелка, Никол, защото много често снимам с нея. Тя прави 12 години точно на 8 октомври. Аз съм Зодия Дева, а тя е Зодия Везни. Нашето приятелство беше много странно. В целия първи клас, цяла една година, мразахме се и се ненавиждахме. Но вече някъде към края на първи клас започнахме да общуваме все повече и повече и усещахме как се сближаваме. И ето ни няколко години по-късно неразделими две най-добри приятелки. Аз и Никол си имаме собствен празник, който е на 24 октомври и на тази дата отбелязваме нашето приятелство. Не, че сме се запознали тогава, просто на тази дата сме решили да празнуваме нашето дълго приятелство. Благодаря, че останахте и до последната секунда на видеото. Ако искате да продължа с тази поредица, пишете долу в коментарите.